Здравейте, приятели, аз съм Завайпър. Ежите видео и днес играе Minecraft Miner епизод 2. Понеже обещах, че ще има епизоди на него. Зомби! Майка ти, извинявайте, Чакайте, че Паша ма подпали. Паша ма уби. Паша ма подпали. Бас, тъпото зомби, хора! Това е най-тъпото зомби на света! Как ще ме бутне така, ще ме запали, баси! Извинявайте за убийце, но това зомби беше просто тъпо, гадно и шибано. И там ми се видя един крипър. Не казах, че има още едно зомби до мене, ама аз качвам на гъбата, защото съм пич. Така, значи, тя да хапне малко ротен флъш. За може да се заразим. Тя ни храна, това основното нещо, което ще ни тя. Скоро няма да видим кравите. Това така виждате ли? Ко ме би? Нищо не ме би. Добре. Почувствах го. Ще ме бият, ама те не ме бият. Тук има камънчета. Ще ги взема. Които са паднали сигурно тук копаенето. Къщата сега ще си говорим за къщата. Имам идея къщата да ме е едно дърво на гъба, така че се събере малко дърво. Дарк. Не искам сурс. Сурс дърво ли е това, бе? Сурс. Да, сурс. Събере малко дърво и ще оправя малко къщата. Защото трудно вече става. Бая трудно, т.е. не малко ми. Бая трудно става. Не. Тук. Скочихме и сега почвам с къщата. Малко ще го направя извън кадър. Къщата и после ще ви я покажа. Чао! Хора, върнах се. Малка пауза, понеже малко така оправих къщата, така... тук това случи нещо ужасно. Гъна един крипър. Което не е чак толкова ужасно, но... Най-ужасното от най-ужасните работи е, че имам едно дръвче и мисля да го посъда. Аз не мога да го посъда. Аз имам едно дръвче, което мисля да го... да го метна някъде. Хора, ще прекъсвам да стане ден. Върнах се, хора, малко неприятности имах с едно скелетче. Можете и да забележите. Там е скелет. На скелет ли? Скелето! Ще бия скелет, брат. Не, ти го виж. Защото ти го виж. Бия те с меч. Не. Той си ме убива! Майка му! Топа! Извинете, но този скелет ме ядоса фатално много. Сега ще си получи заслуженото. Кой знаете, че има малко цъцълма... Какво Не мисля. Няма ма убиват пак. Тук и пък... What the fuck? What the hell? What? Ела ми, бе! Ще гъмни! Ела ми, бе! Бацко! Нали беше... Добре, де малко може да има... Така, ама... Знаете, хора. Малко тук бихме с малко скелети. Прибиха ни... Малко тук направиха ни на нищо. Все папаят ли, бе? Не стига, бе! То ден, то само паяци, бе! И скелети. Така, няма се разбирам. Аз качвам веднага на корена, това и... Вие се кой спайдър ще ма стигне и... Ай, сега това ще го изчупа. Айде,
Ай, само стигнете. Стигнете, мъбър. Хода Fashion Car епизод, надявам се харесали и чао.